плача. Почти не останаха подаръци по телхата. Ден 18. Отваряме днес. Последваме. Ако не си го направил, защото останаха само 2 подаръка. Много сладичко изглежда. Усещам бурканче, така че си мисля, че е нещо за ядене. Някакво сладко или от тези кремовете, които получих, обаче едва ли ще се повтарят, така че не знам какво е. О, мага! Това изобщо не е за ядене. Слънчев портокал с шоколадов мус, портокалови корички. На Изабел свеща. О, мага! Нека я помиришем. Отдавна исках да си взема някоя. О, да. Точно на бомбони Черноморец. Божествено. Божествено. Знам, че е с соев восък, натурален аромат на шоколадов мус с портокалови корички, лешник, мед и кленов сироп. Не пише дали е соева, но мисля, че е соева свещ. Така че топ. Онзи ден също имах подарък от Изабел, от Бранда й, така че ако не сте гледали видеото, може да го видите. И до скоро!